връх, колкото може на по-малка. Ага. Ами мен повече ме кефят въдиците с кух връх. Там ли? Да. Юп, я как трепери връхчето. На пилкер, бе. На пилкер чупаре. Ти си класи. Не, аз го сложих за него, ама да го пробвам. Да пробвам бъдетето, да сега си купувам. Чебаринци, аварицията. Солиновата им трудера правила. Ай, разлових тя. Разловия. Къде ти е турбичка? Ами чакай, сега ще... Ми ще сложим някъде, ще я вържим първата. Ей, жив и здрав да си. Така. Да. Сега ще заплували. Фишон, фишон. Да. Оп. Какво е това сега? Я. Чудете като треската. Да, дет ми каза за него. Яко. Това колко голямо става? Към 35 см. Уха. Но на юг и на дълбоко. Да. Значи розовата бомбонка я закарахме и на морето. Те ли стана работата? От Монтана до Варна и обратно. Само по вода не сме го пробвали. Да. Всякъде. Ако искаш, ще трябва от силно. Взем една военца. Взем една военца. Аре, и аз се втосах. Се втосахме интрудърчето. С морска риба. Те до София ще стигнат ли те сафари? Не. Още утре ще ги издем в кюлевче. Това ще излезе някакво известно село, бе. Май те варненци се спонакупили сумата и къщи там, човек. Fish on. Ууу, това как се дърпа. Май има втора. Те по принцип сафарите се дърпат за размера си. Не, това се дърпа доста повече от предишните. Струва ми се, че са две. Двойно повече се дърпа, пък освен да е двойно по-як. Може да е дебел. Един дебел сафрит с аванс на... Гледай какво става. И ***вата, човек. Що не се включва аванс, бе, човек? Тук са... Кепа. Да, това горне е мазен. Заради това. Редки мой сафир, брат, веки в курсе, что сегодня ты пойдешь со мной, ночь пройдет нехило, эндорфин зашкаливай, после этого моя, да, и ты заметаешь, сегодня ты растаешь, заметаешь, снова залетаешь, сипа-пара-ба-ба-да, не нужна мне борода, ла-ла-ла, не голода, сбила с курса мана. Сипа-па-полюбила, парня наманила, бродягу полюбила, она его половина. Полюбила, парня наманила, бродягу полюбила, она его половина. Она его половина.
Гладна, гладна. Извинявай да те питам, имаш ли нещо против да закача трубичката там някъде на багажника, че... Белая бейба станцует со мной непременно. Я так хочу, чтобы ты была рядом. Моя малышка, давай полетаем. Бачта глава ще ръцепи. Бродягу полюбила, она его половина. Симпа полюбила, парня наманила. Бродягу полюбила, она его половина. Малко ще го стегна, ама... А, тя е тук, бе. Тук е. Чакам да се закачат още 2-3. Ето, още една се закачи. Кефа с интрудърчето, батко. Че малко да вкараме тук инфлуенсърски... Не. Двечки. Топет. Едно перо от чайка. Дряк. Със сигурност без джига, на него не му трябва. Бах, той 0,2 лъкнат. Като 0,4. Усеща се като 0,4. Да. И тук хващаш, заедно ги хващаш двете. Да. Да, аз нещо такова подобно се опитвах да вързвам, ама без тая джаджа. Нещо не мога да направя. Главата ще може да върши? Да, бе, да. Дрякос. Дрякос. Разписахме го в флекшчето. Дойде фасада, бе?
Какъв е този размер, брат? Размерите. Мале. По-голямо това ли? Какво става? Какво е да? Събрани фарено сам. Топец. Значи е така. Точно. Е, така вече се вижда. Мастер клас. Ритня! Ага. Как е? Ооо, ще има. Ще има с какво да залъжим докато дойде агнето. Докато дойде агнцето ще има с какво да залъжим. На пилкерче ли? Браво. Ей го царил на Сафрида. Царил на варненския Сафрид.